остави. Дете хаос. Мамо, събуди се. Вики, какво правиш тук? Ти сънуваше, мамо. Беше нещо еротично. Разбрах кого сънуваше. Така ли? Да, кой друг? Маймунка! Да, разбира се, сънувах баща ти. Толкова ми липсва. Търсите по телефона. Един чуждестранен журналист. Ти винаги говориш, така че... Разбира се, скъпа, благодаря. Алло? Ало? Вижте, обаждам се от вестник Тивия Бик от Мадрид. Не познавам вестник, нов ли? Съвсем нов. С какво мога да ви помогна? Тук в Испания искаме да разберем какво правите, за да бъдете все по-желани. Казахте, че името ви? Не съм го казал. Не се казвам Амадор. Супер Амадор. Вие може да ме наричате само Амадор. Амадор. Бао! Простете, но не мога да ви призная тайните си. Бао! Става дума за нещо. Бао! Бе-бе-бе-бао! Така. Бао, бао, бао! Така. Готово съм да вървим. Да. Бао, бао! Говорите ме. Пак ще се обадя. Не. Маймуна! Да те забравя? Не е възможно. Не мисля за друго. Защо говориш като испанец? Защото имам една приятелка, която ми звъни от Испания и ме кара да говоря като нея. Къде отивам? Да науча истината. Истината е, че Мартин не те обича. Щеше да ме О! обичаш, Аврора.